Здравейте хора, аз съм Бомбата и днес ще гледаме още едно момче, което... Да, което разберете, сега ще го разберете. 3, 2, 1... Опа! Трябваше да има интро. Лазър, бе. Аз съм Воги Таймс. Здравейте, приятели! Аз съм Лазар БГ, а днешното видео ще бъде на тема 3 проблеми на момчетата през лятото. Ако темата ви интересува... Проблема съм няма с лятото, защото като свърши лятото сега, съм септември. И самото видео ви е интересно, просто продължете да гледате. Вау, ако самото видео ви е интересно, продължете да гледате. Много интересно. When you have no muesli. Момче, ти добре си? Ако гледаш това видео, момче, не знаеш английски? Не. Аре. Ох, ами сега като нямам плочки, какво да направя? Ами, моето момче ще ти каза какво да направиш. Хвали за печетай! Какво ти си плочки, като ти имаш шкембе, където ти попълва целия корем. Хвали се от покрива. When you have PMS. PMS. Ох, сега как да премахнем тези пъпки по лицето ми? Ти нямаш пупки, умен. Имам лесно решение за вас. Зинерит. Купувате си от аптека. Вау! Добре, най-голямата мафия на сухолепило в света. Това не е нищо. Това е сухолепило. Това може да ти помогне, така ли? Лазунчо. Така пише. Лазунчо от калов. Нещо. Добре, защо рекламираш? Никакво пари няма да ти. Защо рекламираш? Сухо ли? И пъпките се махат моменталически. Вау, но сега не съм чула така дума. Моменталически. Дали сте чули? Да. Моменталически. Нова дума. Сега да видим, те са нашите прасе или да ядем. Този път ми каза, че пъпките можели да се махнат. Кой? Топът ли? Кой? Този път ми каза, че пъпките можели Това път ми каза... да се махнат. Я да видим дали могат да се махнат. Я да видим, за да има да се махнат. Не може отведнъж. Между другото, ето. Лазунчо.лов. Между другото, само до тук съм гледал. Лазунчо.лов и... точно веднага се сечих. Дали утре ще има резултат? Я да видим, като се маеш като прасе. Да видим. Лазунчо, ще успееш да се мажеш като прасе. Добре, 100 пъти обиколи това нещо. Най-накрая. Хайде да видим дали утре ще има резултат. Я да Какъв видим. резултат? Пъпките си седат и това. И това е, да. Да, Лазунчо, като нямаш пъпки, как? Плюс това, как се сухоли? Си мой. Минал уж един ден. Минус. Чакай, искам да прочета само. When you have a big mustache. Мусташи. Това многото. Богат реч. Леле ми, сега не съм си махнал мустака.
Щом ти имаш мустак, всички имаме мустаци. Какъв ти мустак, тъпчо? Никога не съм ползвал самобръсначка. Първо това не е самобръсначка и това второ това е бръсначи на майка ти, където си. Пърши. Ето това, нали, прави ето така. Така, нали, така го прави. Така се маха космите, това е ужасно. И сега ще го ползваш с детето си. Така ли се ползва? Ами не знам, Озончо, да видим. Естествено бе, спияна. Спияна. Слагаш Браво. малко тук. Чакай бе, да не си на маскарад. Сега друго какво правиш, но увлажняваш леко самобръсначката, за да не те щипи толкова много и махаш. А ти се маеш като прасе. Представям се Като как внимаваш топките да не ги зачапиш, защото ще стане беля. Сега като се изплакнах от това ли трябва да сложа някакъв Не знам, ти си знаеш. крем пише, ама нищо не разбирам на английски. Ама защо Съм пишеш на толкова английски? сега, че падна и... Мисакаци, като не разбираш. Добре, нормалните хора ще да се мажете така. Ето тук, малко. Така. Не, Лазунчо се маже така. Да, това е забавно. По-малко да слез да се изкъпиш. Марти, спри да... Кое? Спри. Пазвам се. Така. Почва да щипи неприятно. Добре, Това, Лазунчо, което правиш. трябва да сложа, даже можах и да го отцапам. Браво. Приятели, надявам се видеото страшно много да ви е харесало, поне това са... Страшно много не бих казал. Дори... Ужасно. Чуй се. Дори PewDiePie, където има най-много абонати от всички. Да, наистина, PewDiePie. Той не казва на английски. Страшно да ви е харесало, ами просто каза. Благодаря ви, че гледахте това видео. Надявам се просто да ви е харесало. Някой клип го казва, обаче някой не. Просто казва нещо друго различно до край. Но страшно да ми е харесало от теб. Чак пък не. Това. Първо проблема с почките. Майка, нямам пъчки. И как ще ги опереш? И второ, трето, ще има и трето. Второ, проблема с пъпките. Нямаш пъпки. Трето, нямаш мустак. А ти използваш пръстачката на майка. Да. Това ще бъде клипа, хора. Само да го догледаме до края. Трите главни проблема, които се случват на мен и моята външна красота, надявам се Най-накрая си признаш, че е само на теб. на някой от вас да са се случвали, ако е така, ударете един Лазунчо, не са пожелат така на хората да се Чуйте сега какво каза той. да са се случвали, ако е така, ударете един тъп за проблема, които се случват на мен и моята външна красота. Надявам се на някой от вас да са се случвали, ако е така. Надявам се на някой от вас да са случили. Лазунчо не се просто не се да такива пожелания. Моля те, не давай такива пожелания до хора. Между другото, какво ставаше друго? Така, ударете един тъп за Тъп за коментарите. Не тъп за... Тъп за коментарите. коментирайте долу в коментарите. Коментирайте долу в коментарите. Две коментации. Да, три. И споделяйте видеото с вашите приятели. Ще се видим съвсем скоро с следващото ново видео. Довиждане и до нови срещи. Чао, чао! Добре. И това е края на мен се. Надявам се клипа да ви е харесал. Надявам се, че не сте. Абонирайте! Добре. Абонирайте се за моя канал. Махнете клипа и напишете дали този е
Лут. Лук, лут. Лут. Добре. И бай-бай.